Тук сме се събрали, за да се запознаем с Наталия Бойчева и с нейните две прекрасни книги, които ни отвеждат в далечния изток, една територия слабо позната за нас българите, защото малцина сме имали така удоволствието да пътуват към тази далечна част на света. Наталия живяла там няколко години, по-точно три в Китай, две в Филипините, така че познава близо тези две култури. Но преди да ви разкажа за тях, нека да кажа няколко думи за Наталия Бойчева. Тя е родена на 15 април, т.е. съвсем в ден и години от този априлски месец, през 1960 година във Варна. Завършила е Шуменския университет епископ Константин Преславски със специалност българска и руска филология. И съответно 35 години работи по специалността си във Варна, като съчетава това с професията си на журналист на свободна практика, която предполагам също е интересна и носи доста така удовлетворение и нови моменти. Член е на Съюза на българските журналисти, Дружеството на журналистите на свободна практика. През 2007 година получава награда за интервю в конкурса за журналистическо майсторство Златния тризъбец, организиран от Дружеството на журналистите по печата във Варна. От 2019 година е член на АПОЖЕТ, Асоциация на българските журналисти и писатели по туризъм, откъде се познаваме с нея. А от 2019 година е член на АПОЖЕТ, същата, само че световна организация, работеща на глобално ниво. От 2009 година до 2013 година е кореспондент на сайта Мигрант.бг, на радио Отзвук и на вестник Новия Пулс. От 2010 до 2019 година е кореспондент на интернет радио Тапковина от Азия, автор и водещ на рубриката на Пътешествие с Натали. От 2006 година до днес е кореспондент на списание Българи, което излиза в Прага за българите, които живеят в Чехия. Последните 8 години участва с документални разкази за Китай и Филипините в годините, когато е член на Дружеството на свободните писатели в България от клон Варна. От 2021 година е председател на това дружество и член на управителния съвет. Носител е също така на наградата Възродения Феникс за 2022 година, присъдена от Съюза на свободните писатели в България. Превежда от руски, английски, полски и италиански език и е автор на двете книги, които днес ще бъдат представени. Ще си позволя и аз да кажа няколко думи за тези книги, понеже те са точно по частта на моите интереси, пътеписите. Да ви отбета и аз с няколко думи така в анонс към далечния изток. Книгата Светлина от изтока е насочена към живота в Китай. Наталия живява 3 години в Пънлай, провинция Шандун, което е в североизточната част на страната, но пътува много в страната и може да разказва много за нея. Това е направила в книгата си. Както казва тя, изненадата, неочакваните неща са на всяка крачка и светът е по-богат и по-широк от нашата страна със сигурност. Най-хубавото в живота е движението и промяната. Тя определя книгата си като стил на ръкопис. Ръкописа е художествено обобщение на типичните явления от китайския живот. Книгата е обогатена с 64 цветни и много черно-бели снимки, като много добре разказва за бита, навиците, мирогледа на местните хора. С книгата може да стигнете до старите столици Сиан и Нанцин, съвременната столица Пекин, планините Тайшан и Лоушан, водните градове по река Янза, Уджун, Ситан и Ханчжоу. Родното място на Конфуций, Цюфу, остров Чандао. Ще се запознаете с местните занаяти, ще присъствате на 4 сватби, ще
присъствате на Пекинската опера и на Китайската нова година. Лицата на Филипините ни отвеждат още по-на изток в един архипелаг, включващ 7000 острова и над 100 милиона души. Като тук можете посетите селата на племето Ивогао, висящите ковчези на Сагада, вулкана Пинатубо, върха Ангоно и скални рисунки от древността може да видите, както и оризовите тераси, които са много типични за тези части на света. Книгата включва 43 документални разказа. Моите впечатления са, че говорим за две доста различни култури, които някои имат сходни черти, някои имат разлики с нашата. Китай прави впечатление с своята утвърдена история и култура, докато Филипините са една доста по-различна нация. Но нека да дадем думата на Наталия да ви разкаже много повече за тях. Благодаря на доцент Ваня Василева. Идете, моля ви, на микрофона. На микрофона, добре. Благодаря на доцент Ваня Василева от Шуменския университет за топлото представяне и за сърдечното приятелство, което ние имаме от Агужет. Благодаря на ръководството на Регионална библиотека Стилиан Челенгеров за гостоприемството. Благодаря за поканата на Таня Вадува, пиар в библиотеката. И най-вече благодаря на вас, че в тази дъждовна зимна вечер вие дойдохте да пътешестваме заедно из далечния изток. Ще бъде интересно, надявам се. На мен ми беше много интересно да попадна в тези далечни земи, изключително интересни за мен страни. Заминахме с моя съпруг за Китай, живяхме 3 години в град Пънлай, провинция Шандун, намира се в североизточната част на Китай, като граничи с две морета едновременно. Морето Бохай и Жълто море се срещат пред града, точно пред града, като водната граница представлява нещо такова, вълните се пресрещат, без да се размиват, без да се смесва водата от двете морета. Фауната е различна също в двете морета. Ето един природен феномен, който силно ме впечатли. Но това, което първо ми направи впечатление в Пънлай, беше пълната изненада на хората, които ме срещаха на улицата. Когато ме срещнаха, те се секваха, като ме видят, вцепеняваха се и спираха. Тогава разбрах, че изглеждате не са виждали други европейци. Толкова силно впечатление им правих. Разбира се, този период премина, постепенно свикнаха с мен и с съпруга ми. Започнаха да ни посрещат с усмивки. До деня, в който вече ме приемаха като една от тях и даже някои хора ме спираха на улицата да ме питат как да стигнат до определено място в града. До такава степен вече свикнаха. Но наистина ние бяхме едни от първите бели хора в града. Северен Китай е подобно на, както е в Европа, населението. Вие си представите, че най-високите европейци живеят къде? В Северна Европа, нали? В скандинавските страни. Същото и в Северен Китай. Там са най-високите китайци, които, сред които аз се чувствах съвсем уютно и удобно. Жените са на моята височина, моя ръст, са мъжете и по-високи. Така че те се отличават много от китайците, които са в Южен Китай, които са за разлика от тях пък по-древни, с по-тъмна кожа и доста по-различни. Впрочем, у нас тези китайци, които имат ресторан специално във Варна, са от Южен Китай повече. Има едно така интересно отношение между Северен и Южен Китай, много особено, което ако поживеете по-дълго време там, ще го усетите. Изобщо в книгата си Светлина от изток аз разказвам
не толкова за туристическите места, за които можете да научите от интернет и от всички туристи, които са били в Китай, колкото за места, които могат да ви бъдат показани само от местни хора, ако имате приятели между тях. За мое щастие, за моя късмет, аз имам чудесни приятели в Китай, при които бих се върнала веднага с радост и удоволствие. Първоначално това, което трябва да се преодолее, е езиковата бариера. Ако не знаете китайски, вие сте изгубени в превода, пък аз не знам. И моите 4 европейски езика изобщо не ми помогнаха, поне първия месец. Живеех като в аквариум. Виждам хората, те ми се усмихват радушно, идват при мен, започват да говорят нещо емоционално. Аз стоя и гледам и първата дума, която научих, беше тимбудон, което означава не разбирам. Казвам тимбудон. Тогава те почват да ми викат, защото мислят, че съм глуха. Ме казвам, не ми викайте и да ми викате все тая, пак не ви разбирам. Тогава те махват с ръка и се отказват от мен явно. Виждат, че с този човек разговор няма как да стане. И така живея в изолация до момента, в който реших да си потърся танцова школа. Ето нещо, което при мен проработи. Обичам танците и попитах преводачката, която работи при съпруга ми, дали има танцови школи. Да, има, тя ме заведе. Записах се и тръгнах. Какви танци ми, каквото предлагат, каквото има, няма значение какви, само танци да са. Танците им бяха ориенталски. Не добре, каквито са. Танцуваме ние, нашата млада учителка показва стъпките, ние след нея и всичко е прекрасно, но пак разговор няма. Но все пак, там срещнах моите приятелки. Първа при мен дойде доктор Сун. Тя ми се представи, заговори на английски, аз бях много щастлива от това. И тя стана една моя предана, всеотдайна и много добра приятелка, която ме лекува и даже спаси живота ми, защото по някое време имах нужда от такава помощ. По-късно се запознах с Олан Уей, с английското име Виви, която също стана моя чудесна приятелка, а по-късно и с други момичета. Защо момичета, а не, да кажем, хора на моята възраст? Ами просто защото те знаят английски. Това е критерия за приятелство в Китай. Ако знае човек английски, става мой приятел. И така се запознах и с приятели с много чудесни момичета, които наистина ми помагаха и продължаваме да поддържаме нашето приятелство. Надявам се така да е и за напред. Кои интересни места посетихме? Разбира се, столицата Пекин. Няма начин да живеете в Китай, да не отидете в Пекин. Забранения град, който е посещаван от всички туристи, които влязат в Китай. Небесния храм. Китайската стена, естествено, Великата китайска стена, как няма да се качите на нея. Разбира се, това са изключително интересни места. Просто аз малко по-бързо ще премина през тях, защото за тях има доста информация. И ще ви заведа в Сиан, при теракотената армия, която е наистина нещо изумително. 8000 фигури, уважаема публика, на хора, по-високи от човешки ръст, направени от глина, като всяко лице е и индивидуализирано, всяко е различно. И то така е изработено, че можете по лицето да познаете характера на човека. Изумителна изработка. Цялото това съкровище е армията на първия китайски император, която е заровена под земята в специално изградени коридори. Са поставени тези фигури, отгоре им като покривче са поставени дъски, слама, пръст и така са заровени, че да ни личи. 2200 години те се живеят под земята. Работата е там обаче, че малко след възцаряването на първия китайски император, който още с възкачването си на престола започва да си строи надгробна могила, поръчва тази теракотена армия. По принцип, армия от истински хора е трябва да го придружава в отвъдното. Такъв е дореда. Но негови съветници са го посъветвали, че не е лошо една,
една вечна нетленна армия да го придружа по-добре, защото иначе обикновените хора те ще изклеят и каква охрана ще бъдат в отвъдното. Та, за радост той се съгласил с този съвет, извикали майстори гръмчари от цял Китай и те работили дълго време над тези фигури. Избухнало обаче въстание срещу този император и разгневените въстаници натрушили фигурите. Повечето фигури са натрушени при тяхното намиране. Но ентусиасти, китайски реставратори ентусиасти, започват да ги възстановяват парченце по парченце и сега човечеството се радва на по-голямата част вече са възстановени, но продължават възстановителните работи. Разбира се, стичат се реставратори от цял свят да им помагат, защото тази армия не е само на Китай, тя е на цялото човечество, но тя е световно културно наследство. След Сиан, ние там с нашата водачка Аманда посетихме, тук ще отворя скоба да обясня за английските имена. На някои от китайските млади хора си измислят и западно име, и западноевропейско име, което да ги улесни в работата им с чужденци. Чужденците имат лошото качество да не запомнят китайските имена. И как да работиш с такива хора, които не ти помнят името? Ами дай им там някакво западно име да го запомнят и да върви работата. И така че от чувство за патриотизъм, а не от нещо друго, те си измислят тези западни имена. За да върви просто работа, да прогресира тяхната страна. Така че наистина по-лесно се помнят от нас специално тези имена и улесняват работа. Затварям тук скобата с Аманда. Ходихме и в старата част на Сиан, стария град, където са запазени работилници от преди много хиляди години. Историята на Китай, както знаете, на 5000 години. Там всичко е първо в света и най-старо, и най-древно. Наистина не мога да се сетя в Европа да има запазен град от преди 2200 години и той да стои същия. Един и същ. Аз видях такъв град в Китай. Има. Запазени са. Пазят се и хората. А там, където нещо не е запазено, те правят реплика. И я правят с голямо гордост и чувство за достоинство. Тази историческа реплика им помага да възпитават младите поколения в патриотизъм. Ще отидат учениците, младите хора ще видят каква е историята и ще се възрадват за това, че са китайци. От китайца се излъчва едно чувство за достоинство. Разбира се, като говоря за китайца, нямам предвид целия китайски народ, избягвам да правя обобщения. Говоря само за тези хора, които аз срещнах по време на моите годишен престой в Пъмбай. Но те не са малко хора, все пак. Да излъчва едно такава чувство за достоинство, което не е демонстрация, но което предизвиква уважение от страна на чужденците. Много приятно усещане. Нещо, което, например, във Филипините го няма. Но след малко ще стигнем до Филипините, защото искам да ви кажа нещо за водните градове по долното течение на река Янзъ. Към устието на река Янзъ се пазят някои, аз посетих три водни града. Това са Ситан, Уджън и Ханчжоу. След малко ще видите снимки от тези градове. Кое е интересното, удивителното? Ами на първо място това е, че са запазени изобщо 2200 години. Те си стоят едни и същи. И те са живи, те не са мъртви музейни градове. Те са живи. Там живеят хора и продължават да упражняват някои от тези занаяти, които са били упражнявани преди хилядолетия. Например, боядисани на плодове с индиго, само че индиго естествено багрило, взето от растението индиго, а не това синтетично индиго, което днес се използва по целия свят. И театъра на сенките можете да видите там също изумителен. Може да чуете Пекинска опера, арии от операта. И да се пренесете в един друг свят, то е друга планета, въобще съвсем друга цивилизация. Изключително интересно. Сега, аз ще ви покажа някои снимки, вие през това време си намислите въпроси, защото след това ще дойде най-интересната част, вашите въпроси. Тук с
там, където едно момиченце помага на майка си да продава сладки неща. Магазин в Ситан за някакви типично техни украси и фенери. Много видове фенери, разбира се. Ви знаете, че те много обичат фенерите. Летящите фенери също са тяхно дело. Те са ги измислили. А това е интересно. Тази бележчица заснех в едно малко магазин, че аз го нарекох магазин за надежда. То е съвсем мъничко, намира се в Ситан. И там всеки, който желае, може да остави писъмце, малко е такава бележчица, писъмце до свой приятел или любим човек, който след време, след месец, два или година, може би, ще отиде в Ситан и ще намери това писмо. Ще го прочете и ще го отговори. Това е една много романтична така традиция, много интересна, която представя китайската идентичност. Какъв е китаеца? На какво държи? Кое е важно за него? Има неща, които на мен лично много ми импонират, много ми допадат. И намирам близост между нас и китайците в някои отношения повече, отколкото, да кажем, между нас и западноевропейците, примерно. Защото и в Западна Европа съм живяла известно време. Та мога да направя сравнение. Какво имам предвид? Тази семейственост, тази топла връзка в семейството между поколенията е много силна както в Китай, така и у нас. Така както българските баби гледат с радост и любов в внучата си, по същия начин и китайските баби ги гледат. Попитайте някоя холандска баба дали си гледа внучата, ще видите какво ще ви отговоря. Та, в това писмо какво пише? Любима моя, тато, радвам се, че те срещнах, не мога да живея без теб, обичам те. Ето едно такова любовно писмо, да ме прости подателя, но той го е сложил на видно място и всеки може да го снима. Така че и аз го снимах, преведи ми го моята приятелка и така то достигна сега до вас. Това е гоблен, ушит, предполагам от много хора, който представя Ситан, воден град. Какво значи воден град? Също, което е Венеция, нали? Вместо улици, има водни улици, а има и нормални сухи, с настилка, улици с настилка. Има и водни улици, където се придвижват хората с лодки. И така, на този гоблен виждаме Ситан и добиваме представа. Това е такач, който е закачил пред стана си бележка, забранено е снимането, ама можете ли да спрете един журналист да снима, трудна работа. Аз го снимах тайничко, за да видите вие как такът там хората. Чайна в Ситан, вижда се малко от канала, от водната улица. На отсрещния тротуар виждате магазинчета и навес над тротуара, който навес пази през дъждовния период от дъжда, а през сухия от силното слънце. Това е вече в Южен Китай, където климата е по-друг. Както знаете, разбира се, много климатични пояси има в Китай, както има и много часови зони. И както и има 56 националности. Отново тази главна улица, а тук са се събрали хора, които просто свирят, е така за себе си, за удоволствие на улицата. Просто се събрали, свирят си, доставят удоволствие на себе си и на минувачите, не просят, никой не им пуска стотинки, а просто така се свирят за радост. Воден ресторант, кораб ресторант по реката. Младеж, който изработва стъклени украшения. Тук сме в Ханчжоу. Този мост е зигзагообразен. Формата му е такава, защото китайците вярват, че злите духове
не могат да вземат завоите и не могат да се движат по такъв един начупен мост. Специално заради тях той има такава форма, за да не могат да минат по него. Впрочем, формата на стрехите на традиционните китайски къщи, както знаете, извита нагоре, знаете ли защо? По същата причина. Като се спусне злия дух по покрива, стрехата ще го отрази в пространството и той няма да може да слезе във вашия двор. И така ще избавите от него. А беседка в Ханчжоу също на този мост. Зигзагообразния, езерото се нарича Сиху, западното езеро. Това е западното езеро, което е вдъхновило много поети, философи, писатели и художници. Както виждате, растителността е близка до тропическата. Това е музея на езерото Сиху, на западното езеро. Вътре сме в музея вече. Това е макета на самото езеро. Библиотека на 2300 години. Макетна библиотека, но тези сгради са запазени. Това е интересно. Това са восъчни фигури, които представят един средновековен китайски генерал, седналата фигура и майка му, която на гърба му рисува иероглифите. Бъди верен на императора, спаси своя народ. Ето с такава майка няма начин генерала да не спечели битката. Да, това е пак магазин. Бронзови фигури в Ханчжоу. Те са, да. Това е чайна, където някои хора си носят традиционно облекло от средновековието, според мен. Художник на улицата, който си рисува, хората спират и гледат. Стара къща, стара архитектура в Ханчжоу, стария град. Напомня ли ви по нещо на традиционните български къщи? Малко, да, малко архитектурата напомня, защото втория етаж е изнесен над първия. Да, дървената. Има нещо общо, има все пак. Според мен има. Тук вече интериор в един ресторант сега. Да, това е моята приятелка Вероника от Уелс, с която правихме пътешествие до водните градове на река Янза. Моята учителка по танци Ма, която ме кара на сватбата си, а след това на бебе, тя роди момченце и на прозорица им имаше знаме. Поставено знаме, имаме син. Така пише на знамето. Защото синът е на изключителна почет в Китай. Семейството да има син е много по-голяма радост, отколкото да има дъщеря. Тук сме с моите две учителки по танци, виждате, в тяхната школа. Изложба на порцеланови изделия на открито. Като нито една ваза не се повтаря с друга. Всяка е уникална. Тук съм сред теракотените войни в Сиан. Ето как изглеждат тези хора. Коридорите, които са поставени войниците, но предполагам такива кадри вие сте виждали по телевизията. Те са по-популярни. Ще ви покажа, това е Цюфу, града, в който е роден Конфуций. И до днес има хора, които твърдят, че са негови потомци. От преди 2200 години те са си проследили родословното дърво и така твърдят. Аз не споря с тях, не знам
Много храмове има в този комплекс в чест на учителя на 10 000 поколения, както е бил наречен Конфуций при живе. Още докато е бил жив, е бил наречен така. Ето ни тук с моя съпруг, а тук са нашите деца, Емилия и Симеон. И да, традиционни такива на беседки. Украсата по таваните. Това е кадър пред храма. Отвън пред храма се палят тези много големи свещи, които са ароматни и чийто пушък според вярващите се възнася до боговете. Ето как хората се кланят и палят тези големи свещи. Така се поставят. Кладенец. И по-късно вече отидохме. Да, тези триколки са много характерни. Нещо като велорикши, където велосипедиста вози един или двама души, които седят на седалка зад него. Тук сме с нашия шофьор и с сина ни в една такава рикша. Ето го водачът Никун, който твърди, че е праправнук на Конфуций. Няма да спорим с него, не знам. Така. Други интересни градове, които видях, са Янтай, обикновен китайски 7-милионен град, не много голям, в който може да се побере цялата ни страна. Големите градове, вече както знаете, Пекин и Шанхай са над 25 милиона души, без да броим тези, които живеят нелегално там, на черно. Града, в който ние бяхме, Пънлай, е около 500 000 души, горе-долу колкото Варна. И местните хора с насмешка го наричаха село. За техните мащаби, нали, разбира се, че нещата изглеждат по друг начин. Циндао е много интересен град, също с голяма корабостроителница. Там също ходихме. В Нанзин, това е една от седмите стари столици на Китай, и в Нанзин ходихме. Така че можахме да посетим доста места, изкачихме две планини, Тайшан, свещената планина, която е била изкачена от всички китайски императори, и Лулушан, която е близо до Пънлай. Нещо интересно, което ще ви покажа. Е тази книга, която представлява книга, която си купих от Циуфу. По този начин се изглеждат книгите, написани от Конфуций. На бамбукови плочки, съединени с връвчици отстрани, които на практика бамбукови плочки са почти вечни, защото бамбука не гние, това е много здрава дървесина. И по този начин се запазват книгите за дълги, дълги стотици години. И учениците му могат да преписват тези книги, да ги разпространяват, както е и ставало. Има един интересен момент в живота на Конфуций, който е отразен и във филма Конфуций. Ако сте гледали този филм, сигурно ви направи впечатление, когато Конфуций е прогонен от царство Лу, където е живял. Било е люда зима. Той натоварва своите трудове във вид на рула, бамбукови рула в една каруца, и със своите ученици тръгват да напуснат царството. Но пътя минава през едно замръзнало езеро. Става така, че леда се пропуква, каруцата се накланя и всички рула падат в ледената вода в езерото. Любимият ученик на Конфуций скача в ледената вода и започва да подава рулата нагоре
за да ги спаси. И е подавал до тогава, докато самия той не е замръзнал и загинал. Неговата загуба е преживяна много тежко от Конфуций. Той много трудно е преживял. Малко след това единственият му син умирал. А Конфуций е доживял до дълбока старост. За радост и упование на китайците и до днес. Конфуций всъщност е жив в Китай, защото съвременните китайци, когато имат някакъв проблем, някаква трудност, се обръщат към съветите на Конфуций. Какво е казал учителя по този въпрос? И намират утеха, намират упование, намират някакъв отговор на своите проблеми. Това е също много интересно за мен. Той не е просто име от историята, някакво име на велик философ, не. Той е просто жив. Той живее сред тях. Това е интересно. Разбира се, ветрилата в Китай са прочути, нали? Ветрила. Това ветрило от едната страна съдържа поема, написана с традиционни иероглифи, а от друга страна ще видите седемте безсмъртни. Седемте безсмъртни божества, които се почитат изключително много в Панлай. После може да видите, ако ви е интересно, да дойдете до маса и да разгледате тези предмети, разбира се. С какво тези божества са известни? Те са преминали над морето, те са вървели по морето, защото са божества и могат да го прекосяват както си пожелаят. Разбира се, те изпълняват желания, молби, молитви на местните хора. Това са някои от техните божества. Какви са религиите в Китай? Както е известно, конфуцианство, даоизъм и будизъм, но китаизиран будизъм. Будизма идва от Индия. Само че в Китай си го малко променят, си го китаизират по свой вкус. И оттам японците малко го вземат за тях, там го наричат дзен будизъм, но всъщност корените са в Индия. Та това са трите религии. Християни, ако питате за християни, има 1% от населението са християни. Щях да кажа само 1%, но всъщност при население 1,4 милиарда, 1% пак е много хора. Имаше протестантска, има и до сега протестантска църква в Панлай, където в неделя се събират много вярващи на служба. Аз бях там и видях как те знаят молитвите, пеят песните, явно, че живеят с тази религия. Да отидем в Филипините, какво ще кажете? Да се разходим и до там. 2 години живяхме на остров Лузон. Най-големия остров, където е столицата Манила. Както е известно, 7107 острова, на които живее 100 милиона население. И там религиите са най-разнообразни. На най-южния остров Минданао населението е мюсулманско, защото арабите още през 17 век са избързали да ислямизират този остров, но само този. Другите острови официално, ще прочетете в интернет, пише, че са католици, но това е само според интернет. Реално, в действителност не е точно така. Има католици, да, така е. Особено силно впечатление правят в тези дни по Велик ден, който да, в момента, точно в момента, там е католическия Велик ден. И в петък, който те наричат Добрия петък, ние го наричаме Разпети петък, но за тях е Добрия петък, Good Friday. На Good Friday те правят обичая, традиционно практикуват самобичуване. От този обичай аз можах да го проследя, да заснема някои снимки, ще ги видите след малко. Тези католици са просто фанатици католици, не са обикновени католици. Такива фанатици има и в някои други страни по света, които са били под испанско колониално владичество. Например, в Мексико се практикува самобичуване и в някои други такива страни в Южна Америка. Така че
че видях и Велик ден как се празнува в Филипините. От друга страна има шествия с статуи, нали, на едни такива платформи, които те наричат каротци. И върху тези каротци, разбира се, думата е останала от испански. Впрочем, езикът им е смесица. И за разлика от Китай, който си останал 5000 години със същото име, със същия език, и сега някои китайци могат да прочетат нещо написано преди 5000 години, което е изумително за мен, то в Филипини точно обратното. Всичко е смес. Те нямат единен език, те имат 170 езика, не диалекти, а езици, които се говорят на различните острови. Правителството в един момент осъзнава, че тези хора не се разбират помежду си, те са сънародници, а пък не се разбират. И решава да бъде измислен някакъв изкуствен език, така наречения тагалог, филипински език, който да обединява някак народа. За основа се взема езика, който се говори на остров Лузон, защото там е столицата. Добавят му се около 20% испански, до 40% английски, защото след 400 години испанско владичество има 100 години американско владичество. Добавят му се думички от съседни там, японски, китайски езици, малко арабски, някаква смесица правят и казват, това е тагалог. Говорете, учете тагалог. В книжарниците не видях книги на тагалог, освен една единствена, Малкият принц беше преведен на тагалог. Всички книги са на английски. За радост на чужденеца, хората говорят английски. Това е спасение просто. Нямате езикова бариера, там ще се чувствате от дома си, ако знаете английски, няма да имате никакъв езиков проблем. Така, започнах от религиите, нека да завърша тази тема. Други религии. В планинската част американците са наложили протестантството, т.е. опитали са се да го наложат силно, но филипинецът е много корав и не се дава лесно и си остава езичник, атеист, анималист. Те виждат божество във всяка тревичка, всяко цвете и дърво. Това са техните богове. И не им трябват нито американски, нито испански, нито никакви религии. Разбира се, има достатъчно много католически църкви, а също и църкви на различни секти. Сектите са местни филипински, както и американски, задгранични. Всевъзможни секти там съществуват или си въобразяват, че могат да вереят. Това е по отношение на религиите. За езика казахме, да, като всяко изкуствено нещо, което се налага, този уж повсеместен език, всенароден език, тагалог, не се възприема много добре от всички филипинци. По отделните острови продължават да си говорят техните езици. Например, на остров Себу си говорят себуано и не искат да знаят за тагалог. Нищо. Образователната им система е подобна на американската, защото, както казах, последните им господари са били американци. Те са наложили по свой вкус, нали, общественото устройство. Когато те са купили, те не са завладели Филипин, те са ги купили от испанци. Значи испанци им продават Филипин, те си ги купуват. И първото нещо, което правят, да изгорят цялата испанска книжност. Всичко, което е на испански, трябва да се изгори, изгаря се. И започва на ново нещо на английски, нали? Защото има нови господари, трябва да се съобразяват с тях. Какво видях там? Видях много интересни места. Изключих се на вулкана Пинатубо, който е изригнал съвсем наскоро, само преди 25 години. Неговото изригване е било толкова опустошително, че облака, вулканичен прах, който се издига, засенчва слънцето и намалява температурата на цялото земно кълбо с 1 градус за известно време. Така че това е било много мощно. Изригване, хората са били предупредени, евакуирани, но въпреки това има много жертви и много опустошения. Но качих се, влязох в кратера на вулкана, а там едно прекрасно езеро. Млечно синьо езеро. Исках да поплувам.
плувам в него, не дава, забранено. Защо? Защото има някакви отровни газове във водата, които явно са убийствени за човека и е забранено да се плува, така че само го снимах. Не можах да поплувам. Замяна това пък се запознах с аета. Аета са местното население, коренното население на Филипините. Вие ще ги видите, малко приличат. Те са малко негроини, с много ситно къдрова коса, много тъмна кожа, но все пак са различни от африканците. Пак различават се по нещо. Това са аета, деца на природата, хора, с които също много лесно може да се сприятелите. Аз създадох такива приятелства, гостувах в две от техните села, Пастолан и Тарукан. Влязох в дома на един аета, който ме покани в дома си. Запознаме с съпругата, с малкото си детенце. Така че събрах впечатления и от техния начин на живот. В джунглата, разбира се, как няма да отида в джунглата, това е изключително интересно място. Но най-интересно за мен беше, когато един филипински приятел каза, че високо горе в планината, планината Кордилера, живеят човекояци. Вие като чуете това, какво ще се помислите? Няма ли да поискате да ги видите? Ще поискате, предполагам. Аз специално поисках да ги видя, нямах търпение да ги видя. Когато съпруга ми чу това, каза, никакви човекояци, стой си тук в хотела. Обаче, Овена, не можеш да го вържиш. И аз си намерих една водачка, едно местно момиче, което така обеща, че ще ме заведе и до оризовите полета, оризовите ниви горе в планината, и до сагада с висящите ковчези, и до ловците на глави. За човекояците малко измънка нещо, не можах точно да разбера какво ми каза, но все пак тръгна с мен. И така ние се отправихме на екскурзия из Кордилера. Планинците са много различни от равнинните хора. То въобще и в другите страни е така, не е така. Планинското население се отличава по някакви слои, по много неща, по обичаи, по някакви традиции, менталитет, поведение, вярвания и така нататък. Та, изкачваме се, отидохме. Първо с Ким в Багио. Багио е лятната столица на правителството, когато в Манила стане страшна жега. Жегата настъпва през март-април. Това е най-горещо време през годината, защото от юни започва дъждовния период до октомври. Тогава върли по-прохладно, по-поносимо. А след това започва сухия период, който продължава до следващия юни, но най-горещо е точно през март и април. Температурите могат да се качат до 50 градуса. Наистина е ужасно горещо. Тогава правителството се вдига в Багио, планинския град. Там е по-прохладно. И от чудо има борове. Борове в топическа страна, да видите, това е много екзотично. Да, както каза Ким, ще те завида да видиш ягоди. Казвам Ким, ти с ягоди ли ще ме учудиш мен? Ами аз идвам от Европа, там са ягодите. Нали? Но за нея това е много екзотично нещо. Нали? Зависи от гледната точка, за всеки е различно. Та, ходихме в Багио, видяхме златната мина, видяхме хора от племето Канканай, които си ходят по тяхното племенно облекло, което е фактически липса на облекло. Мъжете имат една набедрена препаска и това е всичко. Ами, като живеете в тропика, какво да облечете? Това може да се облече. И след това се отправихме с автобус. Аз държах да пътуваме с автобус, за да бъдат просто като местните хора, да видя как е. Как живеят, как пътуват местните хора. В един автобус до Багио, шофьора така беше намалил климатика, че вън 50 градуса, в автобуса беше 10 градуса. Хората започнаха да кашлят, умряхме от студ, а Ким просто се заметна с един вълнен шал, който тя носеше. Тя знаеше явно. И спа спокойно цялата нощ, като се качвахме из планината. Та така, пристигаме в Багио, целият ден бяхме там, разгледахме, влязохме в етнографски музей към университета, след което отидохме в Банао и прочутите оризови тераси.
Оризовите тераси са едно много интересно инженерно съоръжение, така хидравлично съоръжение на, на филипинското племе и Фугао, които така са замислили дренажната система, че терасите да, да се поливат равномерно през цялата година, да се стича водата по някакъв техен начин и никога да не изсъхват, защото, както е известно, ориза иска вода, но той врява вода, и по този начин те да имат добра реколта през цялата година. Това беше интересно. След това отидохме в едно село Хунгдуан, където имаха празник, племенен празник. Получихме точно племенния празник. Ще видите снимки от техните танци. След което се отправихме към Сагада. Сагада е града още по-високо в планината, където са висящите ковчези. На пръв поглед това звучи зловещо за нас, нали? Но всъщност, какво представляват тези ковчези? Местните хора ми обясниха следното. Да те окачат високо горе в планините, да окачат ковчега ти, това е висока чест. Ти трябва да я заслужиш и трябва да отговаряш поне на три условия. Едното, да си навършил 90 години. Второто, да имаш деца и внуци. И третото, да си допринесъл нещо за общността, за своята общност. Да си полезен, да си бил полезен за хората. Тогава ще заслужиш тази висока чест и ще бъдеш там до слънцето, до птиците, до вятъра, а не в тъмната, влажна земя. Защото те имат и обикновени гробища, не като нашите, но най-заслужилите членове на общността са в тези висящи ковчези. Там влязохме в една пещера, също много интересно. Но когато дойде време да търсим човекоядския, Ким ми каза: Натали, ти върви където искаш, аз се връщам обратно в Субик. И ме изостави. Каза: Ким, ние не сме се разбирали така. Обаче, обещанието за филипинците не е същото, каквото е за нас. Те могат да ви обещаят всичко, което пожелаете. Само да ви зарадват, само да се усмихнете. И те се усмихват щастливо. А след това много бързо забравят. Както и да е, момичето го беше страх. И аз се разбрах и нямаше какво да правя. Върнах се с нея долу в равнината. Отново от дома. И там също бяха на празници, на различни рождени дни. Отидох в клиниката на моя приятелка, която е лекарка. Работи в болница за бърза помощ. И там тя ми разказа как понякога се случва да донесат дете, което не е болно от нищо, а просто е недохранено. Недохранено, не умира. И трябва да се включат на системи, за да бъде спасено. В семейство има още 10 деца, там семейство многолюдни. И когато попитала бащата защо, като има толкова, като не може да си изхрани, защото има толкова много деца, той просто се усмихнал. Ами, такава има традиция, по много деца има. Населението се увеличава в геометрична прогресия. Питаха ме, колко деца имаш на тели, като разбраха, че са две. Не одобриха. Не е хубава тая работа. Само две деца. Не викам, то у нас така е прието. Ама те казваме, не, това не е хубаво. Трябва да са 10, едно 10 деца трябва да имаш. Така, различия големи, природата е изключително интересна, екзотична. Там видяхме тези летящи лисици. Това са едни огромни прилипи. Приличат на птеродактили, толкова са големи, но не са опасни. Те ядат плодове само. Висят надолу с главата, лъскави черни, по дървото, цяла колония, огромно количество такива прилипи. И когато полетят, те са толкова огромни, че имате чувство, че сте в Мезозойската ера или някъде в Юра. Също много интересно. Разбира се, Зубик сафари, това е една зоологическа градина, където тигрите и лъговете са на свобода, пък вие сте в един автобус с решетки, целия в решетки. И оттам гледате от решетките животни, които царствено се разхождат.
един екскурзовод носи сурово пилешко месо и на една пръчка вързано и го подава през решетките. Животните го се хвърлят да го ядат, а вие снимате, може да снимате, ако решите. След това отивате при крокодилите, там пък има пак така с едно пилешко месо, с една въдица се спуска над крокодила, за да видите как скачат към месото. И такива техни забавления. С какво обичат да се забавляват? Видеоке, те наричат караокето видеоке. И на рождение дни обикновено се събират да пеят песни. Знаят да пеят, от най-маничките хващат микрофона до края на дните си пеят. И някои пеят добре, обичат да пеят, непрекъснато пеят. Даже продавачи в магазина, на касата, може да чуете да пеят. И това не е нещо необичайно. Така, сега ще ви покажа и снимки от тази страна. Лакин се казва тази област. Ето така изглежда. Това е аета. След малко ще бъде. Тук е направено за... може да се хапне на тази масичка, импровизирана сред реката. Това е моята приятелка Поли с малкия си брат. Тогава бяха във ваканция, зад нея сестра и Патриша. Ето ми Джей Ар, който носи бамбукови пръти. От тези бамбукови пръти той ще направи тенджери, в които ще изготви обяда. А ние носихме ориз и пилешко месо, но сурово, а пък той ги изготви. Ето го. Тук са двамата с Симсон. Ето ми Джей Ар. С това мачете, което те наричат кремона, то е много сериозен инструмент и твърдия бамбук се реже като масло с помощта на това мачете. Тук Симсон изсипа ориза в бамбуковото стебло, той е изрязал едно капаче. Ето портрет на аета, това, което преди малко ви казах, коренното население или аборигените на Филипините. Тук той е поставил капачето отгоре и показва как не личи, въобще не личи къде е изрязаното капаче. Това е растение, което послужи за подправка. Ето я Патриша на преден план, с бялата тениска, с жълта тениска е Полин. Симсон със своята кремона. Симсон е баща на 4 деца, до този момент бяха 4, по-нататък не знам вече. Тук той приготвя огъня, ето огъня е запален. Тези бананови листа ще послужат за чини, върху които ще се храним след това. Тенджерите са сложени върху огъня, това са бамбуковите стебла, в които ще се свари и ще се изготви храната. Ето големите чини, виждате колко са големи. Готви се вече и тръгваме. А това дърво е бял лаулан. Белия лаулан е ендемит, той расте само там. Само в Филипините, виждате колко странно е стъблото му, с какви гънки. И понякога, ето ни цялата дружина, тук сме се снимали, понякога аета се крият в гънките на лаулана и дори могат и къщички да си правят там.
Ето къде се крие Самсон сред гънките и излиза щастливо ухилен. Аета, майка Аета с бебенцето си. Тук Самсон ще покаже как ще запали огън без запалка и без кибрит. Той настъргва от това стъбло нещо като пух, стъргутини. След това прави тези нарези, закрепва, от всички страни закрепва и започва да трие едно стъбло в това, което е на земята, в нарезите. След това излиза искрица, той подухва, ето как подухва върху пухчето и огъня запада. Когато се връщаме, храната е сготвена вече. Ето, сега ще се... Тук вече виждате сварени ориси. Не знам дали личи много, ама като се отвори стъблото се, там вече ето пилешкото месо, сготвено, може да се яде. А тази чаша, която виждате отстрани, с изрязана горна част, беше предназначена за мен. Когато попитах защо е изрязана горната част, а на моите приятели не, казаха ми, за да не ви преча носа. Защото решиха, че моя нос е голяма пречка да се пие от чашата. Отидохме в село Пастолан. Това е училището в Пастолан. Ето ги малките ученици. Ето пише Пастолан. Но те бяха във ваканция, колеги учители. Ето ги учениците. Когато са във ваканция, те са весели. Къщички, ето типична къщичка на Аета, има капак на прозорците заради ураганите. Тези торнада, които минават през от октомври, ноември, около там ги наричат тайфуни, не торнада, тайфуни в тази част. Има по 2-3 мега тайфуни, които наистина нанасят огромни щети. Ето така изглежда селото по този начин. Безгрижно се живеят хората. Това е домът на Джей-Ар, е неговия малък син. Ето го Джей-Ар със сина си. Ето е съпругата му. Сега, да, тук има от село Хунгдуан. Не, това са самопичуващите се филипинци. Ето тук по-ясно се вижда гърба на единия, на преден план, който виждате гърба му. Това, което виси на гърба му, е бич с няколко наконечника. Картината е страшна. Лицата им са закрити с кърпи. Те не искат никой да ги разпознава. Никой да не вижда. Ето ви дългата редица от самобичуващи се млади мъже, които вървят един след друг. Тук сме в селото Хунгдуан, за което споменах, по време на техния празник. Тези престилки нещо да ви напомнят леко далечно. Малко приличат като че ли на нашенски, поне на мене така ми приличат. Мъжки танц с барабан и фугао в племенно облекло, двама и фугао. Ето отново мъжки танц, виждате, племенен. А този е Антонио. Антонио беше нашия водач до оризовите тераси. А ето е Ким, моята водачка, как захласнато гледа към Антонио в този момент. Ето какво показва Антонио в това нейлоново, така, нейлоново пликче. Там той държи един бял прах, който е от палмата Арека и който хората наричат, местните хора го наричат мома и го дъвчат. Когато го дъвчат, устата им се обагря в кърваво червено и после плюят тази мома на земята в
Банало имаше надписи, ето оризовите, имаше надписи, забранено полемето, ама кой ти гледа надписи. Ето, как избира. Тук е Антонио покачен върху джипни. Джипни е типично филипинско транспортно средство, което изобретателният филипинец е изработил от изоставените след Втората световна война джипове, военни джипове. Взема се първата част, удължава се като кучето дакел, става дълго джипни и с това джипните пътуват като градски и понякога като извънградски транспорт. Тук Антонио снима Ким, оризови тераси, една старица, която усмихната седи пред своя дом. Мъже на сянка, където видите сянка, там ще видите филипинец, шегуват се филипинците за себе си. Каза с чувство за самоирония. Толкова тези оризови тераси. Дечица в планински извор. Планински извор там е топъл, нали? Не като нашите извори студен. Разбира се. Тук в селото Хумдуан тези пръти, бамбукови пръти, по време на празника се намазват с кокосово масло и има състезание, кой ще се иска тери пръв до върха на пръта и там има награда. И за това са побити прътите. Дечица ловят в шадраванчето в селото риба и наистина и улавят някаква рибка. Това са, за съжаление, убийци на журналисти. Филипините е страна твърде опасна за нас журналистите, наред с Сирия, Иран и някои други страни. Това са наемни убийци и, както виждате, обявена е награда за всеки от тях. Името е написано, портрета го има и има награда колко хиляди песо, ако го предадете на полицията. Ето ги Wanted for Media Killings, търсени са за убийство на журналисти. Защо точно пък журналисти? Ами ясно е защо. Защото журналистите сме будната съвест на всяко общество